Здравейте хора, аз съм Драго 1965 и днес ще снимаме моите стикита. Сега за малко ще спра клипа, изчакайте. И така, ето ги. Преди да ви покажа, аз съм малко репетирах клипа. Сега ще реша кои стикита да отидат на елиминации. А вие ще решите, като ми напишете на страницата, кои от тях да, кой от тях или няколко да си отидат. Чакайте. Сега ще изберем 10 от тях. И така, ето. Тези стикита тук са на елиминации. Така. Следващата стъпка е да решите вие кои от тях да се спасят и кои, разбира се, да се отидат. Сега може да направя още един клип, ако искате. Той ще е веднага след този. Не знам как да се казва точно, но лайквайте ма и бе, ако ви хареса, ма лайквайте, ако не, не дейте. Добре, ей сега включвам следващия клип. Момент. Всъщност, чакайте. Да, съм Драго.